Слави великолепния господин Андреев и момичето, което премина през много изпитания, за да мога да кажа това. Това е новата сценична партньорка на господин Андреев, невероятната Крисия! Отдавна не съм те виждал. Много добре облечен изглеждаш, господин Андреев. Благодаря. Моля, той букет не е за мен, предполагам. Не. Добре, ако вие си имате нещо си, тогава аз си работя с папагала. Вие, ела, пиле, да се обичаме с тебе. Вие си, ако букета не е за мене, давай без да се притесняваш. Добре. Радвам се, че ще бъдем партньори и ви пожелавам. Бре, само това ли можа да формулираш? Радвам се, че ще бъдем партньори, нати тоя букет. Крисия, как си, скъпа? Ами, добре. Добре. Как се справи с вече мисълта, че ще бъдеш част от нашото шоу и ще партнираш на господин Андреев и въобще разбрали ми въпроса? Да, разбрах го. Моля се, не приемай някакви навици на господин Андреев. Той отговаря еднозначно и сгоре-долу. Моля ти се. Как посрещнаха в Разград факта, че ти спечели нашият конкурс? Ами, на този ден, когато се върнах, само госпожата като ме видя и започна да ме ръкопляска и всички други след нея. И после, след това, на следващия час, дойде някакво писмо от баба Дора. От кой? От баба Дора. Баба така Дора ли? Да. Коя е баба Дора? Не знам. Не знаеш? Да. Но е изпратила писмо? Да. И кой е написала баба Дора? Ами, че много хубаво пея и всякакви такива хубави неща. Всякакви такива хубави неща. И тя го е прочела. Учителката го е прочела пред всички. Да. Да. Аз искам да я поздравя, че ми е написал такова писмо. Баба и... Дора? Да. Вие моето шоу го използват само за поздравления. Добре, айде поздрави баба Дора. Ами, аз вече я поздравих. Андреев, радостно ли ти е? Радостно ли ти е? Кладкаш си краченцата, тя ме затапва и ти се радваш. Вярно ли си снимала с кмета, бе, Крисия? Да. С кмета на Разград? Да. Двамата? Да. Аз не съм се снимал никога с кмета на Разград. Се снимаш. Снимаш. Добре? Няма да се притесняваш. Снимаш. Окей, няма проблеми. Ще снимам с кмета на Разград. Сега, като ходим да правим концертите там, се надявам да имам това щастие, тая възможност. Той ще дойде. Ще дойде ли? Да. Кмета! Да. Кмета на Разград, че дойде? Да, той иска да се запознае с тебе. Иска да се запознае да. С мене? Да. Без баба Дора не мърдам. Без баба Дора не мърдам. Аз искам да се запозная с баба Дора. Кажи на баба Дора, да дойде. Че дедо Слави иска да се снима с нея. Баба Дора трябва да дойде да се видим. Ако има баба Доро... Попово! Вие сте изключителни деца. Крисия, ти поне си новобранец, излиди да забавляваш зрителите. Взимай си микрофона, направила си прическа, микрофона е в тебе, остави букета, той ще го подари с по-добри думи, като се върнеш. Коя песен ще ни изпееш днес? Nothing Else Matters на Metallica. Нищо не е повече от майките. Nothing else matters.
Окей, okay, добре. Това не беше правилна трактовка на текста. Nothing else matters. Извинявай, само да опитам английския ми преводач. Знаеш ли какво е nothing else matters, бе? Пристини се протягаш. Андреев, събуди се, не дай да спиш! Работим! На работа сме! Знаеш ли какво е nothing else matters? Не. Ей, това мъжете не го разбираме английския и това е. Nothing else matters, приятелю, означава нищо няма значение. Това означава. Nothing else matters. Право. Това е. Между другото, това е негова философия на господин Андреев. Него нищо не го вълнува, освен скоковете във вода. Нищо друго не е важно. Готова ли си, Крисия? Да, готова. Тая песен не е ли много трудна, бе? Nothing else matters. На мен ми харесват трудни песни. Прозвуча ми като Слави, на мен ми харесват трудни песни, а на теб... Окей. Okay. Nothing else matters. Heavy metal. Крисия! И първото й участие като сценична партньорка на господин Андреев. Thank you.
Това беше Крисия. Заповядай. Къде тръгна, бе? Сядай, не съм ти казал още. Ти веднага ох заспа, тук се протяга. Това е някаква друга трактовка на тая песен. Да, не, друг вариант. Не, остави го този микрофон. Имаш друг, имаш брошка. Този друг микрофон вариант. Само за пеене. Това е някаква друга трактовка. Не е тази, която е пеят Металика, да. Е някакъв друг аранжимент също така. Кавър. Кавър? Mm-hmm. Малко в началото, че ли са пообърк... Стига пистя, бе! Пречи ли ти като крякато? Хареса ли ти? Да. Това бяха Крисия и господин Андреев!